Добър ден на всички. Много се радвам да сме тук. И от край време, като се сетите в коридорите на всяка една болница, влиза един забързан пациент, тропа на първата врата и казва: аз само да попитам. Така че аз само да попитам. Вратите са отворени днес именно в това студио за вас, за въпросите. И тук са нашите гости, нашите специалисти. Имам удоволствието да ви представя доктор Шаламанова, която е водещ специалист по онкология, дерматология и венерология с обучение в няколко европейски клиники по онкология. Повече от 20 години е началник на отделението по медицинска онкология и онкологични заболявания в кожните болести в комплексния онкологичен център в Пловдив. Участва като главен изследовател в клинични изпитания по иновативни терапии. Съучредител е и председател на Българска асоциация по дерматоонкология. Добър ден, много се радваме, че сме заедно. И тук при нас е доктор Ива Гаврилова, доктор на медицинските науки, хирург-онколог в клиниката по онкодерматология в София, ученик и последовател на водещи специалисти в сферата на онкодерматологията в България и в Европа, разбира се. Придобива специалност по обща хирургия, специализира пластична и реконструктивна хирургия в Париж, Франция. През 2018 придобива научна степен доктор по онкология, един от създателите и секретар на Българска асоциация дерматоонкология, главен редактор на академичното ни издание Дерматоонкология и главен координатор на Европейския меланомен регистър Меларек за България. Много се радвам, че ще бъдем заедно. Аз съм Мария Капон, ще бъда модератор. Съпруга съм първо в този формат, но в същото време съм и политик, общественик, защото за тази професия каузите са най-важните, а за живота ми каузата здравеопазване е изключително важна в целия ми живот. От репродуктивното, асистираната репродуктивност, с всичко, което се случва днес за иновативните лекарства и това да имаме истинско здравеопазване в страната. Така че вратите са отворени и предлагам да не губим повече време и да започнем към основните въпроси. Благодаря за вашия интерес в дните след обявяването, защото има много интересни въпроси, но ви предлагам да започнем с нещо, което касае всички пациенти, а то е когато някой е диагностициран, доктор Шаламанова, с меланом, как трябва да се преглежда? Под колко време трябва да е неговото наблюдение? Колко често? Пациентите винаги питат това. Да, аз ще ви отговоря, но искам първо да започна, че всичко, за което ще говорим, то е описано в едно ръководство, което създадохме още през 2015 година и го доусъвършенстваме ежегодно, което е дело на един мултидисциплинарен екип от различни специалисти и е основан на консенсус, който е въз основата и на мултидисциплинарните консенсуси в Европа, в Америка, в Германия, нали, тези известни гайдлайни, но с адаптация към българските условия. И този интерес беше насочен поради повишената заболеваемост на меланома и поради новите терапии, които бяха въведени. И сега да се върна към вашия въпрос, или т.е. на пациента въпроса. Значи не е достатъчно да говорим само за профилактиката преди да бъде диагностициран меланома, но да не забравяме какво трябва да се прави след неговото оперативно отстраняване и доказване, т.е. верифициране на диагнозата. Пациентът трябва да бъде редовно преглеждан от лекаря, който е медицински онколог, от онкодерматолог или онкохирург. Тоест има вкарани правила за така нареченото последващо проследяване на напълно излекувани пациенти, т.е. с примахнати локални или регионални метастази, или дори при пациенти, които са били в по-напреднал стадий и са претърпяли своите системни терапии, лъчтерапии, в момента са в една ремисия и те трябва да бъдат проследявани. Има стандарти в тези наречени диспансеризация прегледи, които са първите 3 години на всеки 3 месеца да бъдат проследявани, 4-та и 5-та година на 6 месеца и след това веднъж годишно.
Като не трябва да се забравя, че действително в първите 5 години 80% от метастазите се проявяват и само в най-началните меланоми може да бъде разредено това проследяване в първите 3 години. А след 8-та, 10-та година се проявяват само около 5% от метастазите. Това проследяване трябва да включва естествено едно самонаблюдение на първо ниво на самия пациент, който трябва да палпира своя оперативен белег, както и пътя, това му е показано, той е обучен от лекуващия лекар, пътя до регионерния лимфен басейн, лимфните възли. Това той го прави сам, както и оглеждайки тялото си много внимателно за втори меланом. Тъй като целта на това проследяване е именно ранно откриване на едно метастазиране, или т.е. възвръщане на болестта, дали ще бъде локално на мястото, дали ще бъде в регионерните възли, както и откриването на нов меланом, тъй като тези пациенти са предразположени към развитието на такъв. Тоест трябва да оглежда кожата си, винаги да палпира както и да ходи на какви в първите, веднага след като е диагностициран, трябва да има на етапите, график, които са му сложени график. Тоест трябва да е много дисциплиниран към трябва това. Да бъде въвлечено цялото семейство, нали, близките, които да могат също да преглеждат пациента и винаги много, в 90% от случаите се откриват от самите пациенти или близките ранните метастази. Кой прави този контролен преглед? Защото винаги лекуващия онкодерматолог или онкохирург, на когото има безусловно доверие пациента, както и онкодерматолог, ако има такава възможност в болницата. И но това не е само, значи, това самопреглеждането. Освен самопреглеждане, значи говорим физикалния преглед от този специалист, който върши същите тези прегледи и вече идва и образната диагностика, която се спазва. Знам. Това е един от въпросите, който имаме. На какво време и как да имаме образна диагностика? Значи на всеки 3 месеца трябва да има проследяване с ехографски контрол или УЗД диагностиката на регионерния лимфен басейн. Това е най-високата чувствителност и специфичност на изследване за ранно откриване на метастатични регионерни лимфни възли. На всеки 6 месеца се планира скенер, който с течение на времето може да бъде разреден или по възможност може да бъде планиран и PET скенер, което за сега в България все още така трудно се спазват тези графици. Само да включа и още един от въпросите за това какви са стадиите на заболяването. И един въпрос от Павлина, който виждам е: има ли разлика в стадирането на очен меланом и кожен меланом? Тоест, тя знае за държави, в които за проследяването на меланом се ползва МРТ на черен дроб, а в България използват КТ на черен дроб и така нататък. Те са част от въпроса. И за това експертите трябва да отговарят. Значи стадирането на кожния меланом се извършва по една ТНМ система, т.е. тумора се изследва по дебелина в инвазия в кожата, в милиметри, според митози и улцерация, докато при очния меланом тези критерии не са в този порядък. Основното и най-важното е да се види има ли инвазия, т.е. обхващане на нервус оптикус или очния нерв. Защото е известно, че най-честото метастазиране, и то възможно в 40% дори доста години след операцията на овеалният меланом, който е най-честият очен меланом, е по един очно-чернодробен път, оптикохепатален тракт, при който метастазирането не отива първо в регионерните лимфни възли, а те се прескачат и директно метастазира в черния дроб. Тук връзката, ако иска пациентката, ако има в предвид проследяване на овеален меланом за чернодробни метастази, значи можем да кажем, че ултразвуковата диагностика на чернодробната метастаза не е водеща изобщо, тъй като е много субективна, с ниска чувствителност, докато водещо е скенера и когато има съмнение, трябва да се направи или изследване с ултразвук с усилване и контраст, или ядрено-магнитен резонанс за черния дроб. Добре. Той е с най-висока специфичност за черен дроб. Благодаря ви. Да мина
с един въпрос, който е изключително важен от един от пациентите, доктор Гаврилова, защото вие сте хирург. Кой извършва оперативното отстраняване на меланома? Безопасно ли е то и какво представлява? Знам, че има много случаи между пациенти, където са се доверили не както трябва, не е имало добър контрол, хората не знаят предварително, отиват просто при първия дерматолог и след това е имало доста големи проблеми. Затова, моля ви, този въпрос мисля, че от пациентите е много важен. Аз, ако ще ми позволите, само искам да допълня към овеалния меланом нещо много важно, което не трябва да се пропуска. За локорегионалният статус на заболяването, офталмолозите също са включени в проследяването, така че е хубаво, има си периодичност, при която трябва да се посещава и такъв специалист, освен образните изследвания, защото много често тази верига се къса и има пропуски. Сега, по отношение на оперативното отстраняване на меланома, това е една широка дискусия, която сме водили много пъти с нашите приятели дерматолозите. Наистина дерматохирургията е разпространена в България, тя съществува и имаме много добри дерматохирурзи, които в така специализирани болници отстраняват различни образования. Това са наши приятели и партньори, с които работим. Разбира се, когато става дума за меланом, дерматолозите са с повишено внимание и насочват към онколог, хирург, онколог, изобщо към онкологично звено. Защо? Защото е много важно, когато се запознаем с това заболяване на ниво клинично подозрение, ние да изградим план не само как ще бъде опериран, а какво очакваме като прогноза при този пациент и какви стъпки ще следваме. Именно заради това говорим за мултидисциплинарност. Винаги взимаме решенията заедно. Не само еднозначно хирурга, не само еднозначно онкодерматолог, а се събираме в екип. Тези така наречени мултидисциплинарни бордове, онкокомитети. За мен лично правилното и така както са ме учили и смятам, че предаваме знанието и нататък, когато имаме диагноза меланом, тя предварително да се обсъди. Какво очакваме? Всеки един опитен онкодерматолог, смятам, че доктор Шалманова ще ме подкрепи, много добре се ориентира клинично от вида на меланома, какво може да се очаква като негова потенциална туморна дебелина. Съответно, можем да предположим дали при този пациент има риск за засягане на лимфни възли или не. Независимо от това, първата стъпка при отстраняването трябва да бъде икономично, защото ние така съхраняваме лимфния дренаж на пациента и можем да му предложим това, което в цял свят се прави за адекватно стадиране, а именно стадиране на лимфните възли посредством оперативна техника. Тази оперативна техника се нарича сентинелна биопсия. Да, неприятно е, защото това е вид операция, но в цял свят това е стандарт, който ние сме длъжни да следваме и да използваме. Имаме такъв въпрос. При кои пациенти е препоръчително тя да се извърши? Има абсолютно ясни и точни гайдлайни, т.е. международни препоръки, които са консенсусни от специалисти, които са се събрали и са ги приели. Това не е наше хрумване или усещане, които ние следваме. Това са всички меланоми, които имат туморна дебелина над 0,8 мм по Бреслоу. Това е един признак, който за туморната дебелина ние се съобразяваме с него, или признак улцерация или признак улцерация. Съответно, дори и при много начални меланоми ние се съобразяваме с желанието на пациента, трябва да му предложим тази интервенция, трябва да обсъдиме плюсове и минуси. Когато първоначално туморът бъде отстранен не икономично, а радикално на до 2 см в здраво, това елиминира шанса на пациента да получи стадираща операция. Тя технически в последствие би могла да се извърши, но стратегически това не е правилно, защото лимфният дренаж е компрометиран и оттам нататък не можем да гарантираме какво ще ни визуализира тази стадираща сентинелна биопсия. Съвсем набързо я маркирам. Защо търсим в лимфните възли? Защото те са стражите на нашето тяло. Те са тези, които филтрират микроорганизми, патогени, включително и туморни клетки, за да не попаднат в дълбочината на тялото към важни структури. Съответно, от всяка една кожна област се дренира лимфата и отнася и туморни клетки потенциално към лимфни възли. Когато ние имаме адекватен план за този меланом, винаги той включва и предварителна ехография на лимфните възли. Задължително условие е да нямаме никакво съмнение, че в лимфен възел би могло вече да има разсейка или че той е увеличен, възпалитен или каквото и да било. Ако имаме някакво съмнение, пациента подлежи на допълнително доуточняване. Най-често това е PET-скенеровата диагностика, когато и където е възможно. В чистия случай, в който пациент е с меланом
и незасегнати лимфни възли, прибягваме към предложението за стадираща сентинелна биопсия. Тя се извършва с инжектиране на изотоп, с който правим една симулация на лимфния дренаж. Но тумора първо трябва вече да е отстранен и второ лимфния дренаж да е запазен. Така че, ако започнем отстраняването на меланома на широко и на дълбоко, както се прави радикално и окончателно на 2 см, този шанс за пациента отпада. Затова ние предварително на мултидисциплинарен тим преценяваме кой пациент би бил подходящ и кой не. Споделяме го с пациента и той е човека, който решава: да, искам да ми се направи това нещо, съгласен съм първо да ми бъде отстранен тумора, икономично, и на втори етап да се направи втора операция с доизрязване на тумора, и искам да знам дали имам субклинични метастази. Това означава разсейки от порядъка на 1-2 мм. Това търсим с тези операции. Те не могат да бъдат видяни нито с ултразвук, нито с ПЕТ скенер, нито с ядрено-магнитен. Затова ги наричаме микроразсейки. Или пациента казва: не, тази операция ще бъде травмираща за мен, не бих искал да я правя, имам други съображения, и преминаваме към директното й отстраняване. Когато те бемки или на меланоми потенциални се отстраняват в частни центрове от хирурзи, които не са подготвени до това, в дерматологични центрове от дерматолози, които не познават това заболяване и нямат подозрение дори за него, то тогава това може да обрече пациента първо на некоректно стадиране на първичния тумор поради неспазване на тези правила, и второ да му влоши прогнозата, защото той сам трябва да избира, след като ние предложим най-адекватната стратегия за него. Има въпрос от Нора, който е Нора И. Искам да разбера дали след 5-та година на болестта вече е безопасно. Тя е с меланом на глезе на 2 стадии била и 1 година след това е била на терапия и после няма друга. Така че може би аз обясних, че чета въпроса. Аз обясних преди малко, че след 5-та година намалява доста риска от релапс, но изобщо не е изключен. Тя затова трябва веднъж годишно да бъде проследявана от описаните по-рано специалисти, които споменах. Плюс това не знаем точно в кой стадий, 2 стадий, А, Б или С стадия, тъй като С е доста високо рисков и той дори по своя риск се сравнява, риск говорим като прогностичен фактор, с тези, които пациенти са в 3-ти стадий. Но да, допреди няколко години лечението беше само с интерферон алфа в адювантен план, така наречения, както тя го е провела, и съответно след 18 месеца, вероятно проведене, тя вече нямала никакво лечение. Тоест трябва да кажем на всички пациенти, че винаги трябва. Да. Това е сигнална лампа, която има. Аз казвам, че не е ли така? Точно така, и това може да бъде винаги използвано така, че да смениш живота си и той да бъде много по-добър след това. Но това е една много дълга тема. Сега но какво си казваме най-често? Нашите пациенти трябва да разберат, че това е заболяване, което подлежи на контрол. Стига да имаме правилна стратегия. И 5-та година, и 3-та година, и 10-та година има ли риск? Да, със сигурност може да има риск, но те трябва да живеят с мисълта, че са здрави и ние трябва да бъдем до тях. Тоест не трябва да се загубва връзката. Аз казвам, че това е начин на живот, това не е просто диагноза и трябва да бъдеш винаги дисциплиниран, вътре в тебе да има леката сигнална лампа, че трябва да провеждаш определени неща. Има един въпрос от Виктория. Ако хистологията след 2-та операция е чиста, означава ли, че няма микроразсейки? Ако Виктория има предвид под 2-ра операция сентинелна биопсия, липсата на микроразсейки в хистологичният резултат от лимфния възел означава, че да, в момента няма микроразсейки. За съжаление, това означава, че в този момент заболяването не се е развило. Тази стадираща операция ни дава отговор на статуса на пациента в настоящия момент, защото може тумора да е в определен размер и вече да има микроразсейки, може те да ги няма и никога да не се появят, но ако ги няма, не можем да дадем гаранция дали заболяването ще се развие в първите 3-5 години, както е статистически. Знаем само, че в момента то не се е развило и ние не изпускаме важно време, което бихме могли да използваме за лечение.
Аз имам един от въпросите, които дойде доктор Гаврилова към вас преди това, преди още в групата. Здравейте, от Милена Къе. Здравейте, знам, че има наследствена предразположеност към меланома. Какви превентивни мерки биха били от полза и кои микроелементи или природни продукти имат защитно действие? Необходимо ли облеклото да е с UV защита? Мисля, че това са на пръв поглед понякога за добрите експерти и за добрите лекари странни въпроси, но между пациентите аз знам колко пъти си задаваме именно това. Има ли нещо, което можем да правим извън традиционната медицина или доколко, разбира се, защото първата част на въпроса е чисто медицински? Сега, по отношение на наследственост, да, разбира се, че има наследственост, но това е различно от фамилните форми с меланом, където добре е известно, че има унаследяване, те са със страшно много бемки, с родствена връзка, която се предава и обикновено с синдроми. На чистия меланом има много ниска наследственост, но въпреки всичко се препоръчва скрининг на родствениците, т.е. на родителите, на децата трябва да се направи скрининг поне веднъж, да се бъдат огледани, за да се знае горе-долу кой какво трябва да проследява или не. Толкова по отношение на наследственост. По отношение на начин на живот, микроелементи, аз винаги съм казвала и с колегите сме говорили много пъти на тази тема, че няма универсална формула за добър живот, няма панацея, но има рационалност в начина на живот, в физическата ни активност, в поведението ни. Аз лично смятам, че пациентите трябва да се чувстват здрави и ако употребата на някакви витамини ще ги направи по-уверени и по-щастливи, нека да го правят. Но за мен лично рационалният начин на живот, без екстремности, без прекаляване с алкохол, с тютюнопушене, с една добра физическа активност е най-доброто, което бихме могли да дадем на организма си. Що се отнася до превенцията и до слънцезащитата, мисля, Мария, да отговориш ти. Аз мисля, че слънцезащитата е задължителна от самото начало на раждането на децата ни. До голяма степен ние и в Българска асоциация дерматоонкология за това правим тези усилия, за да създадем у семействата и у малките бъдещи големи хора усещането, че те самите трябва да се пазят. И миналата година имахме и първото събитие, тази година покрай 1 юни ще имаме следващото. Защото това е мисия. Но когато диагностицираха съпруга ми с меланом, най-важното нещо, което беше да защитим стъклата на колите, да направим така, че разбира се и заради терапиите, които има, но да направим така, че дори дрехите, които носим, да знаем, че те имат UV защита. Това, че няма слънце и че днес е мрачно времето, не означава, че ние нямаме експозиция на слънчеви лъчи. И затова трябва да сме много внимателни, особено с прекаляването, защото когато човек е здрав и млад, отива на солариум и иска да изглежда красив, готов е да седи по 10-12 часа на плажа, няма значение дали има чадър и дали едни играят карти някъде или не, но той иска просто да бъде там, намира това за почивка. Всяка една жена, всеки един мъж трябва да внимават, но най-вече трябва да пазим и децата си. Затова трябва да имаме ограниченото време и смятам, че когато е възможно, особено когато сте в планина, когато сте на ски, когато сте навън на по-дълго време, внимавайте каква е тениската, която носите. Има достатъчно магазини, навсякъде пише каква е защитата, има фирми, вече повечето добри производители имат такава защита на дрехите, но е добре да имаме защита. И разбира се, не забравяйте, всяка открита част на тялото трябва да бъде намазана, но не просто с един крем, който сме купили, а такъв с добра защита. Аз винаги казвам, доктор Гаврилова, че най-лесно е да отидеш в аптеката. Тези кремове, които има, те са различни видове, но те са много добри. Когато фактора е 50+, въобще, казано честно, като за децата трябва да гледаме на себе си, взимаме винаги такъв фактор и няма нужда да е плътен слоя, достатъчно е редовно да се мажи кожата.
а ако искаме да сме млади, след определена възраст, то винаги е добре да има по-малко слънце, а слънцето трябва да е в душите ни, защото то е много важно. Така че това е отговора на въпроса, но тук исках да кажа, че във връзка с насоките и начина на живот, Венелина също задава този въпрос. За поведението, за диетите, вие отговорихте на него. Аз само тук ще допълна, че живота продължава с пълна сила. Диагнозата меланом означава просто, че нещо се е случило, това е било някаква телеграма, трябва да сме дисциплинирани и мисля, че вие го казахте и вие, доктор Шаламанова, трябва да бъдем с лекарите ръка за ръка и винаги контролирано да вървим напред, защото това са прозорците в живота, които ни се дават от едно изследване до друго, от една терапия до друга и просто живота продължава и това е най-важното. Той е прекрасен и красив. Да, защото трябва да бъде точно индивидуализирано това проследяване. Точно лекаря познава своя пациент, индивидуално подхожда към него, знае за неговата фамилност, дали има други меланоми, дали има близки в семейството, дали има много невоси по тялото му, знае неговият статут точно от хистологията, т.е. дали той е високо рисков, защото тук можем да поговорим на тая тема. Не знам, задавали ли са такива въпроси? Имаше един въпрос, именно за генетичното изследване на тумора и въобще носителството на мутациите и какво да е. Принципно, за високорисковите меланоми са тези, които лекар ще обясни. Вашият меланом е рисков, защо по-високо рисков, т.е. с нисък риск, среден и висок, защото имате една констелация от едни неща, които е видял хистопатолога и по които аз познавам, че ти си по-високо рисков и аз трябва да ти проследявам тебе индивидуално по-често, заедно с другите неща, които обясних преди малко. Относно това, което сега задаваш, значи той меланома до преди 2010 година изобщо не се говореше за него, нямаше такива изследвания, докато вече от 2011 година настъпи един рязък прелом в неговото изследване, доказване, както при всички останали тумори, че наистина има една мутация, промяна в онкоген, заедно с потискане на така наречените туморсупресиращи гени, загуба на тези туморсупресиращи гени и така се развива едно активиране на сигнални пътища към ядрото, които водят до едно непрекъснато, неконтролирано развитие на меланоцитната клетка в меланомна, благодарение на тази мутация в един ген и съответно неговото разпространяване на меланома. Но кой е този ген? Значи има няколко гена на молекулно ниво увредени, но най-важният, водещ, казва се драйвер мутация в BRAF гена и е доказано, че при тази мутация пациентите имат малко по-агресивно протичане на меланома, много по-често възниква в по-ранна възраст, отколкото обичайна. По-често дава мозъчни метастази, които са съответно с по-лошата прогноза. И трябва да бъдем особено внимателни. Това е един вече хамелеон, другата страна на меланома. Този метастазиралия или изобщо поначало BRAF меланома, който има много по-голям потенциал да метастазира. И съответно това пък няма да го демонизираме или сатанизираме този BRAF. Той пък от своя страна доведе до откриването точно на терапии, така наречените таргетни терапии, прицелни. Тези, които удрят точно тази клетка, която е мутирала и точно удрят молекулата, този протеин в този ген. И спират. Да. Това негово въздействие. Неговото развитие, да. Тоест това е някаква игра на криеница и кой ще е по-добър, но аз съм сигурна, че медицината трябва да нас помогне. По повод именно на това имаше въпрос покрай BRAF мутацията. Какво представлява адювантното лечение, доктор Шаламанова? Какви са видовете терапии? При кои пациенти трябва да се прилагат? Преди малко започна доктор Гаврилова по повод въпрос на пациентката, което тя беше задала така малко нясно въпроса за микрометастазите. Значи поначало
Теорията е чисто механична по отношение на адювантното лечение. Може ли във въпроса да включите и току-що дойде един въпрос от Десислава, след като стадий 2C е почти равен на трети, защо още не е прието пациентите да се подложат на адювантна терапия? Това се очаква да се случи. Очаква се да се случи. Бих искала да се включа по него, но нека тя да... Просто исках да го включа. Значи още при самото опериране, преди самата операция на първичният меланом, е възможно, има подвижни туморни клетки, които е възможно да са отишли като микрометастази някъде в регионерните възли или пък в други вътрешни органи. Те така могат да стоят в така нареченото спящо състояние в течение на месеци и години. И по повод под някаква активация от епигенетични фактори, най-различни, нали, много често хората го дават и на връзка с стрес или така рязко отслабване на имунитета на организма, те започват да се развиват, да нарастват и да станат дедиктируеми, т.е. да могат да бъдат видяни, опипани или установени тези метастази. И за да не се случи това, значи ние въвеждаме термина адювантно лечение, т.е. профилактично лечение, т.е. лечение, което да стопира развитието на потенциалното прогресия на заболяването, като във втори стадий, както в трети стадий, нали, много са близки данните, почти в 40-50% от пациентите се развива, ако не бъдат лекувани, се развива метастатична болест и то много често при трети стадий още в рамките на първата година, във втори стадий 1 година и половина-2. Тоест появява се някъде, би могло да се появи метастаза. В регионерните, но много често като първи рецидив. Рецидив наричам всяко релапса или всяка една проява на прогресия на заболяването. Тоест да излезе от някъде отново метастаза. Да, т.е. възобновяване, възвръщане на болестта. Трябва ли да разбирам, че човек с диагноза меланом в тези стадии не може да играе хазарт, не може да отиде като на казино, т.е. той трябва да мине през адювантната терапия. Разбира се. В този случай. Това е огромният шанс. Това е важният информиран избор, който той трябва да направи. Огромният шанс, който се дава на пациентите, вместо да развият, казах, от 30-40%, а тези, които са дори в трети С стадии 75%, 2/3 от пациентите имат потенциала в рамките от 6 месеца до 1 година да развият метастатично заболяване. Това може да бъде стопирано с така нареченото адювантно лечение. Адювантното лечение се прилага при по-агресивен втори стадий меланом и при напълно резектабелен трети стадий меланом, когато отстраням меланома с регионерните лимфни възли. И за да внеса малко яснота и аз, адювантното означава след като пациент е опериран, най-общо казано. Като до сега в цял свят и у нас беше регистрирано само за трети стадии такова. Това означава пациенти, които имат разсейки в лимфни възли, те са оперирани. Дали тези разсейки са били микро или макро, т.е. били са видими или са установени посредством сентинелна биопсия, това са трети стадии пациенти, които подлежат на такова лечение. Сега лечението може да бъде с таргетна терапия, таблетни форми при пациенти, които имат бирав носителство или с имунотерапия, което са вливане на антитела. Това е регистрираните режими в цял свят. Втори Б и С стадии, които се водят високо рискови, на пациентката наистина статистически приравняваме втори стадии към трети от подтиповете, но това не означава, че тя е с прогноза задължително на трети стадии. Моля, нека да не се плашим, защото при меланома 2 и 2 не е 4. Но за втори стадий, следствие на много клинични проучвания, беше прието и нов стандарт, който е да има имунотерапия в този втори стадий като лечение. Това в цял свят е прието, но все още не е регистрирано в Европа и го чакаме да дойде. Тоест, не че в България няма да го има или в момента не се прилага. То не само при нас не се прилага, то не се прилага никъде. Все още нямаме тази регистрация. Когато стане възможно, ще го имаме веднага и в България.
България. Но няма все още таргетна терапия, регистрирана за втори стадии, което ограничава пациентите не малко. Нали, имунотерапията има своите негативи, тя има своите автоимунни реакции, не бива да ги забравяме. Който се е сблъскал с тях, Мария клати глава, защото има не хубав и лош спомен и не хубав опит от това, но въпреки всичко трябва да знаем точно как седат нещата. Но за пациентите е важно да знаят, доктор Гаврилова, че всъщност това е вид превенция. Вие го наричате като лекар и терапия, защото то е вид терапия, реално. Но то е адювантното лечение, превенция от това да не се случи нещо, защото е много висок риск. Ако трябва да погледнем нещата от розовата страна, 60% са тези, които потенциално биха се излекували и биха влезнали в дългосрочна ремисия от своевременно проведено лечение. Аз искам и на още нещо да акцентирам, защото това е послание, което се надявам да стигне до повече пациенти. Когато започнем да имаме терапия във втори стадии, това не означава, че трябва да спрем правенето на сантинелни биопсии и не означава, че не трябва да знаем реално в кой стадий сме, защото опасността от микроразсейки винаги има и ние трябва да го знаеме, когато поставиме тази диагноза. Много пациенти са ми задавали въпроса: добре, когато дойде това лечение, какъв е смисъла да си правя допълнителна операция, след като аз така или иначе ще го получа? Смисълът е двоен. Първо, ние не знаем реалния стадий, ако не направим сантинелна биопсия в настоящия момент, и не знаеме прогнозата каква ще бъде, защото едно е във втори стадий да получим ремисия, да се проследяваме по съответната схема за втори стадий, друго е в трети. И второто нещо, много важно, нямаме регистрирана таргетна терапия за втори стадий. Все още няма клинични проучвания, които да са го одобрили. Тоест, ние за втори стадий не можем да го предложим на пациентите. Пак казвам, страничните ефекти не са за подценяване и преди всичко дискутираме всичко с нашите пациенти, възрастта и не само при избора на правилната терапия. Защото ако се окаже всъщност, че с трети стадий, нали, дори с микрометастаза, няма му се дава пък шанса да използва таргетна терапия. Точно така. Точно така. И именно като говорим за иновативните терапии, колко медицината е напред, само за последните 10-12 години в областта на някакъв абсолютна революция. Това не е просто еволюция. Мисля, че е важен въпросът на Христина, която пита: искам да попитам за БЦЖ ваксините. Доколко могат да помогнат в лечението на меланом? Да, доктор Шалмарова ми подсказва, че топката е при мене. Това е защото в нашия център, в онкологията, все още се предлагат БЦЖ ваксини на пациентите. Сега, БЦЖ ваксините е един метод, с който ние можем да стимулираме имунната система. Наричаме ги ваксини, но нищо не се инжектира в тялото. Тези, които са го правили, знаят, прави се едно раздразване на кожната повърхност като скарификационна проба, т.е. тестуване при алерголог, и се накапва една капка от силно разредена БЦЖ ваксина противотуберкулозните, които се слагат в рамената при бебетата за профилактика срещу туберкулоза, силно разредена в физиологичен разтвор. Това е нещо, което не вреди на пациента, не предизвиква странични реакции, напротив, създава устойчивост към грипове. Аз съм от школата на доцент Киров. Той ме е учил, че БЦЖ ваксините повишават имунитета на пациента. Това е схващането, върху което сме стъпили, когато сме започнали да ги прилагаме. Това беше традицията в клиниката по онкодерматология, когато аз влезнах в нея и продължавам да я спазвам. Но на всички пациенти казвам едно и също: нямаме нито едно лицензирано проучване, в което да можем да докажем, че БЦЖ ваксините действат или не и повлияват хода на заболяването. Затова, тъй като в медицината всичко е базирано на доказателства, аз не мога да го препоръчвам като нещо лицензирано или като доказан метод. От друга страна, пътя на логиката е, че имунотерапията, освен негативите, има и позитиви. Тя направи революция в лечението на много тумори. Въобще манипулирането на имунната система до голяма степен е в основата на някои успешни подходи при раковото повлияване. От тази мисъл да стимулираме имунната система по някакъв начин в никакъв случай не е излишно. Затова винаги обяснявам това на пациентите и им предоставям избор. Като цяло обяснявали сме, че за първи стадии
и втори А стадии, които са така съвсем начални, няма никакъв смисъл да се правят тези БЦЖ ваксини. Вече за следващите стадии има смисъл. Имаме пациенти, които много години се проследяват при нас, правили са БЦЖ ваксини и са в много добро здраве, но не мога да докажа корелация, съответно и в днешната ера, в която участваме в историята на създаването на контрола на меланома, смятам, че това е така до голяма степен един устарял метод, но все още има своя смисъл в стадиите, в които не може да предложим друго. Ние също в нашето отделение работихме много години с БЦЖ. Все пак аз от 32 години съм там. И още имаме пациенти, които идват на контролни прегледи и питат за тази БЦЖ ваксина. Когато ме слагахте, аз цяла зима никога не съм боледувал, даже от грип. Ето наистина за оказване, нали, на подсилване на имунната система, което все пак е важно, защото дори пък едно тежко боледуване от един вирусен грип, ли било пневмония, ли било, може да срине пък останалата имунна система и съответно да се активира самото заболяване. И вие казахте, че има такива странни проявления, при които не е ясно. Аз, тъй като си говорихме за начина на живот, имам един въпрос от Сашка П., който смятам, че за много жени, най-вероятно вътре някъде в тях, аз искам да попитам. Тя има меланом от 21 година, операция на бемка на корема, оказва се меланом Бресо 1 мм, 5Е1Б. И пита, може ли да направи малки процедури на лицето с лазер, мезотерапия или е противопоказно? Как... тук виждам лицата на двама. Говорим все пак за много ранна фаза, но... Нека да се разберем. Аз съм хирург, имаме онкодерматолог. Сега, нормално е да имаме различни гледни точки, въпреки че сме едно голямо семейство. Аз лично смятам, че пациентите в началните стадии са така клинично здрави и трябва да живеят като здрави хора, но премерено и рационално, пак казвам. За мен лично мезотерапия като един така доста стадящ разкрасителен метод в зона, в която нямаме цикатрикс от операция, т.е. доколкото разбирам при нея операцията не е там, не смятам, че има на бемка на корема. Да, не смятам, че има някакъв риск да го направи, но все пак трябва да бъдат много внимателни с тези интервенции. Тоест лазер, мезотерапия. Аз не знам доколко съм, мисля, че са различни. На въпроси, които са ми задавали, могат ли да се обезкосмяват дамите, разбира се, ние сме нормални същества, дори на такава предистория от такава операция. Сега по-агресивни манипулации е редно хубаво да бъдат обмислени и консултирани с специалиста, който ги проследява. Доктор Шаламанова би била по-резервирана, според мен, в особено ако се касае за някакви филери, хиалурони или пък стволови клетки, защото аз това съм по-резервирана. Тъй като никъде нямаме доказане с клинични изпитвания, които да казват това може да бъде винаги опираме до клиничните проучвания. Нямаме ли доказателства? Ние работим на медицина, основана на доказателства. Точно така. Това е. Нямаме ли доказателства за това, че няма нищо страшно? Много често ме питат пациенти, мога ли да взема тази хранителна добавка? Мога ли конкретно кой са витамин? Чакай, тази хранителна добавка, както вие сега сте си я купили и вътре има описани 7-8 неща, също за първи път виждам тази хранителна добавка. Аз не съм я изучавала в фармакологията, не съм присъствала на някакви такива лекции, нито пък имам доказателство, че това е съвместимо при онкологично заболяване, нали, специално меланом, че това е съвместимо. Това съм доста резервирана. Аз ще кажа нещо, което много често при пациенти в разговори чувам. Много пъти ние си мислим, че определени билки, добавки и така нататък. Винаги съм казвала и на приятелите си, дайте да си спазваме терапиите, които са ни от лекарите, а пък дали ще билка или добавка, тя със сигурност няма да ти вреди, ако е нещо, което не е свързано с истинска фармация. Да кажем куркума.
Даже знам. Да. Тоест няма как куркумата да те излекува, винаги казвам, но това, че ще я ползваш повече, ще вземеш истинска, ще слагаш в рецептите си, няма лошо. В крайна сметка тя помага със сигурност за имунна система или за нещо, или джинджифил, или така нататък. Но терапията е терапия. И ако тя трябва да се провежда... бъде смесвано. Когато се провежда някаква, особено когато има имунотерапия, много внимателно трябва да подхождаме с хранителните добавки, защото те се намесват по някакъв друг начин в имунитета. Така? Точно така. И имате предвид неприродни подправки и неща, които човек взима, а тогава, когато са на блистери или в опаковка, закупени от дрогерия. Това имате предвид. Да. Всичко трябва да се споделя с лекуващия онколог. Това е. Докато тече терапия, трябва да бъде споделено, за да се знае да няма кръстосани реакции, да няма потенциален риск. Това са неща, които не трябва да се премълчават. Добре. Като си говорим за жени и за тяхното усещане, че искат да бъдат красиви, има въпрос, който според мен е много важен. И то е, може ли да планираме бременност след проведено лечение и трябва ли да консултираме с специалист? Доктор Гаврилов? За мен лично това е също въпрос, който е много дискутабилен. За съжаление няма категорични препоръки в цял свят, но има консенсусни такива. Какво означава консенсусни? Събрали са се специалисти от високи позиции в Европа и в Щатите, които са коментирали тези въпроси. Тяхните практика и са излезнали с някакви препоръки. Началните стадии, което е първи А, Б, втори А, са с така нискорискови. При тях би могло, разбира се, да се мисли в посока репродукция с съответното изчакване на един гратисен период от 1-2 години според стадия. Втори Б, С и трети стадии след провеждане на своето лечение вече трябва да сме внимателни. Втори Б и С стадии след едно така разумен срок на проследяване, не искам в момента да се ангажирам с срокове, защото това би прието веднага като постулат, а е важно да знаем, че всеки случай е индивидуален и е хубаво да познаваме пациента преди да направим такъв съвет преди да дадем. Трети стадии след провеждане на лечение си е трети стадии, там трябва да се изчака малко повече време, но по-важното е, че трябва да планираме репродуктивно съхраняване при всеки, който е в млада детеродна възраст, независимо от пола, преди да е започната адювантна терапия. На езика на пациентите. Когато е диагностицирана млада жена и жена във възраст, в която не е имала деца и иска да има деца. И предстои лечение. Т.е. преди хирургичната намеса или след хирургичната намеса? Не, преди лечение. Т.е. независимо, че е отстранен меланом и е доказано, че има меланом, то тогава тя трябва да проведе една добра консултация с лекаря си първо, който е лекуващ лекар, и съответно най-вероятно с репродуктивен специалист задължително. Просто апелирам и към всички колеги, и към всички пациенти, които ни слушат или тяхни близки, когато има някой с меланом, на който му предстои лечение, преди да е започнато лечение, да има консултация с репродуктивен специалист. Много е важно. В това отношение доктор Стаменов е човек, с който направихме страшно много в тази посока. Позволявам си да го кажа, защото делото му е много безкористно, много топло и много насочено с грижа към пациентите. Създадоха сайта запази.me, в който има репродуктивна консултация за всяка една онкологична локализация и специалисти, които отговарят за това. Ако една дама или един мъж с поставената диагноза, с предстоящо лечение желае да получи такава, да се обсъдят възможностите, вариантите, как да стане щадящо, трябва просто да подаде запитване и това е безплатно за пациентите. Тази консултация е подарък и грижа. Означава ли това, че при мъж това означава съхранение на материал? Тоест някъде, където се съхранява сперматозоиди за последваща инвитро, да се направи процедура. И съответно за жената специалната терапия, то не е точно терапия, но това, което трябва, за да може да се извадат яйцеклетки. Точно това означава и да се съхранят. Има ли, тук ще задам въпроса,
Това най-вероятно става с лекаря-онколог също съвместно. Има ли някаква, преди започването на терапията, има ли някакъв риск хормоналната терапия и всичко за пациента с меланом? Именно за това се включва репродуктивния специалист, когато го прави на човек с съответните познания и мисъл за онкологичното заболяване, избира подходящата терапия, с която в много кратък срок, за да не ощетяваме пациента за започване на неговото лечение и със съответно много кратък протокол за стимулация. Това са специално избрани хормонални средства, с които дамата да може да продуцира на максимален брой яйцеклетки за малко време, се справи това съхраняване. Доколкото знам, говорим за период от по 2 седмици във всеки един момент от цикъла, което е направо фантастично. Абсолютно фантастично. Значи тук не е само, пак да наблегнем, както спомена доктор Гаврилова, не е само работа на самия пациент и близките, нека и колегите, които ще провеждат лечението, да имат тази мисъл, защото пациента в този момент е много объркан, стресиран, иска бързо да започне, колкото е възможно по-бързо иска да започне лечението и забравя за тези неща. И аз лично в практиката, ако не се сетят, ето вчера питам, ти имаш ли, ти женен ли си? Не съм, защото аз гледам, възрастта му е 34 години. Ти имаш ли деца? Не, я разведах се, останах без деца. Ама чакай да помислим сега, преди да започнем лечението, нали? Имаш време, не да не закъсне. Няма да закъснееш, нали? Ние ще менажираме нещата така бързо, че ти хем да си влезеш в срока на лечението, хем да остави нещо, което трябва да бъде това, което се казва Значи, действително, нека и колегите, всички колеги онколози, хирурзи да мислят на тая тема. И затова и когато отговаряте сега на въпросите за всички пациенти и тези, които ще гледат по-нататък предаването, е важно да знаят това, че трябва първо да се мисли и за това какви са последствията и наистина, че понякога не е въпрос на 2 седмици. Т.е. 2 седмици могат да бъдат отделени, така че да има репродуктивност по-нататък. Ние говорим за адювантно, нали? Това се разбрахме, профилактично лечение, което даже имаме, нали, срок до 3 месеца, не напразно е казвам, до 12 седмици може да се започне адювантното лечение. Това са резултатите на клиничните изпитвания, които са дали най-вероятно има случаи, в които меланома, доктор Шаламанова, се открива и в по-късен етап. При млади пациенти и може би тогава вече е по-сложна ситуацията. Така че наистина консилиума, т.е. консултацията съвместно между лекуващия лекар и репродуктивния специалист е много важна, за да може да се вземат решенията как да се прави. Но винаги има бъдеще. Само докато сме в тази тема, набързо да вметна, понеже съм получавала запитвания от дами, които са след тази диагноза и след лечение са се здобили с рожби, което е прекрасно. Дали има риск за децата? Нямаме доказателства. Аз лично съм проверявала и съм се ровила много в литературата. Нямаме доказателства, че меланомни клетки биха минали трансплацентарно и биха по някакъв начин така атакували плода или предизвикали в него някакви съмнителни и потенциални за опасност бемки. Също нямаме доказателство, че съхранението на стволови клетки при живородено здраво право бебе би било опасно майката да предаде на детето чрез стволовите клетки някакви меланомни жизнени такива. И понеже имахме въпрос от началото, също при мен е отбелязан на Снежна за стволовите клетки, за да не се почувства недобре, че ние отговаряме. Аз се надявам, имам още 2-3 въпроса, които задължително трябва да отговорим. Тя ни пита за стволови клетки, при кой рак могат да се прилагат, но тя е с тумор на бъбрека и съответно това е съвсем друга локализация. А стволовите клетки нямаме така, в нашата локализация няма опит и няма доказателства, че по някакъв начин биха влияли. Говоря за нашата локализация, за кожените тумори, с частност меланома, така че не можем да й бъдем полезни, за съжаление. Аз имам един въпрос от Васила, който е и аз самата четах в последно време, така наречената карта на тялото, skin mapping. Може ли, може би да кажете, прави ли се у нас, доктор Гаврилова, какво е това, за да не се чудим всички какво и как, защото медицината толкова бързо се развива. Разбира се, ние сме за иновациите. Скин мапинга представлява един изкуствен интелект, при който при пациенти, които имат множество бемки, имали са вече сблъсък с меланом, т.е. както доктор Шалманова спомена, риска за възникване на втори е някъде до към 15%, нали не бъркам?
Да, съответно те трябва да много внимателно пред тях трябва да се оглеждат останалите. Това е възможност, в която цялото тяло може да бъде огледано от изкуствения интелект, фотографирано, съответно дерматоскопирано от изкуствения интелект със съответни прицелни зони и при последващи прегледи този същия модем изкуствен интелект установява, ако има нови невоси и акцентира върху тях. Това е технология, която е с спорна успеваемост, тъй като все пак говорим за изкуствен интелект, а не за експерт. Не можем да се доверим на 100% на изкуствения интелект, който сам определя кое е правилно, кое не. Разбира се, това спестява време и за това е измислено, защото гледаме с технологията да спестим от човешкия фактор. Но ние сме привърженици на обстойното оглеждане на пациента бемка по бемка с дерматоскоп, което до голяма степен е по-мудна процедура, но е точна. Скин мапинга има своя смисъл и е чудесен иновативен модел, в който бихме могли да комбинираме експертното мнение на адекватен експерт с една добра технология. Тоест, аз лично не бих му се доверила само на изкуствен интелект, бих дерматоскопирала допълнително всичко, което като експерт ме смущава. Разбира се, че в България има места, на които се прави. Едно такова място, ще си позволя да го кажа, Derma Act Infinity, имат фотофайндър за скин мапинг и работят успешно колегите. В Евродерма има дигитален дерматоскоп, който е малко по-различен клас, оглежда и дерматоскопира на по-голяма площ. Може ли? По този въпрос да попитам само, ако трябва да се търси и да се оглежда при наследственост, да кажем за син, за дъщеря или за близък роднина, трябва ли да се направи, може ли да се направят двете, т.е. скин мапинг и после консултант, за да може да се вижда? Си го представям така, експерта да види, да прецени и да насочи кой е подходящ за едно рутинно проследяване и съответно кой би трябвало по-детайлно да има фокусно така консултиране с специалист. Доктор Шаламанова. Да, действително, когато са страшно много бемките, ние не можем да оперираме. Значи, принципно световна тенденция е колкото може повече да се махат от подозрителните бемки, подозрителни в очите на опитния специалист, опитния дерматолог или онкодерматолог или хирург. Но те не могат да бъдат премахнати всички, ако са много, особено при 50-100 броя. Тогава той е изключително, дермамапинг е изключително полезен да диференцираме конкретно кои са с повишен риск. И съответно правим комбинацията между лекарската преценка с компютърната преценка. И най-вероятно след една година, ако някой има в наследствено или нещо, има веднъж скин мапинг, след една година може да се види дали има някои нови, какви са те, за да може и лекаря да му се помага. Запаметява и следващия образ се наслагва и се виждате. Той точно така преценява, като съпоставя двата образа, предходния и новия образ, и тогава преценява дали има някакво преминаване в дисплазия на определени невоси. Вероятно има и други места в София и из България, които не знам. За професор Троянова мисля, че... в Сент-Тома, доколкото знам в София. Мисля, че също имаше, да не пропускаме някой, но... Съжаление, аз така насочвам за София. Спокойно може колегите да се възползват. Има един въпрос, който от одеве оставам за по-нататък, както се казва, на Алео. Има ли вече подготвени кадри за меланом пациенти, лекари, сестри, администрация? Мисля, че ние дадахме голяма част от отговорите и аз мога само да кажа, че никой никога не е достатъчно подготвен, нали, както се казва, но има много опитни и българските лекари са много напред. Но преди да ви дам отговора на този въпрос, ще ви кажа нещо, което той задава във втората част, което намирам за важно и ще си позволя да дам и аз самата първо отговора. Ще може ли онкоболния да има онлайн връзка с лекаря си онколог и неговия тим при всеки въпрос? Ще си позволя вместо вас първоначално, вие ще кажете, защото знам, че голяма част от лекарите денонощно отговарят на пациентите си през всички платформи
особено когато са в този сектор, имаш личен лекар. Личен, искам да кажа, личен на сърце. Този, който те гледа от първия ден, при него си за всяко нещо, което се случи. И хората понякога трябва да разберат, че в 11-12 през нощта е сложно да задаваш въпрос, защото сутринта рано един лекар от 6 е станал и вече с поредните пациенти. И това е много сложно. Но със сигурност се надявам в рамките и на пациентската платформа и в Българска асоциация дерматоонкология да намерим начин да имаме такава зелен телефон, да го кажа, или връзка, която да може да отговаря на пациентите за определени въпроси, които са възможни, а за други да насрочва отговорите, когато са възможни. Защото колкото и човек да е отдаден, трябва да нахрани и децата, трябва и да сготви, трябва да поиграе с внучето или да го гледа. И някак си, за да може да е пълноценен, то е необходимо това да се случва. Така че не знам дали е съвсем възможно във всеки един момент. Мога да кажа, че в света, когато си пациент и само да попитам, нали, си определяш все пак час за консултация. Има секретариат, който това работи. Казвам го не само и смятам, че това е бъдещето. Секретариат, който се знае, че дори твоя лекар, ако искаш да го попиташ извън нормалните неща, то той има своите часове, в които може да се случи това, за да може и той да е концентриран и да може да има времето и да се обучава за напред, за да може да е винаги в тренда на иновациите, които толкова бързо се развиват. Позволих си просто да кажа за тази част. Абсолютно си права и в този контекст можем смело да кажем, че за обучени кадри стараем се да има обучени кадри. В България има много добри специалисти. Стараем се да предаваме нататък, стараем се да просвещаваме в дирижиране на токсичности, във въвличане на различни специалисти от различни области, които да познават страничните ефекти при различни терапии, на воденето на тези пациенти през странливия път, който преминават по време на своето лечение в напредналите стадии. Разбира се, това е един дълъг път, но дълбоко вярвам, че постигаме своите резултати. С асоциацията сме направили немалко през последните години посредством обучение на лъчетерапевти, патолози, кого изпускам, дерматолози, различни специалисти от най-различни области, пулмолози, гастроентеролози, нефролози, за колаборация и сме така постигнали добри стратегии. По идея на доктор Шаламанова тази година предстои да направим обучение на медицински сестри, които работят с токсичности. Фокусирано на този въпрос, подготвени кадри, лекари, сестри. Значи тези сестри могат да отговарят точно на този въпрос, който има онлайн. Секретариат точно. Защото въпросите предимно възникват при хората, при пациентите, които са на лечение. Нали? Понасят лечението, получават странични ефекти, те се нуждаят и затова непрекъснато звънят. Телефонът цял ден, нали, звъни. Кажи ми, имаме ли какво си? Имам. Да, сестрата е там, тя може да отговори. Ще бъдат обучени, имаме планиране. За кой месец може би ще бъде? Може би лятото. Все още юли. Бяхме 2-4 юли някъде там. Нямаме фиксирана дата все още, но е в мисля, че направихме много и в плана. Ще бъдат логиката обучени. Да се събере, че меланома всъщност е тази връзка с всички останали интердисциплинарни части на медицината, т.е. В предходната година имахте доста добри срещи и конференции заедно с обучителни, с други колеги, за да може да се работи заедно, защото меланома е всичко. То не е просто кожа и някакъв проблем на една бемка. Мисля, че отворихме вратата днес. Също така, само да добавя нашия голям проект, който се надявам тази година да се осъществи, навигатор за пациенти към пациентската асоциация, не само за пациентите с кожен меланом, но и за други редки кожни болести, кожни туморни болести и овеален меланом също, очната форма. Надяваме се скоро да имаме навигатор, който да може да преведе пациента в първоначалните стресови ситуации, да внесе повече яснота, да осигури на надежна
личната консултация, психологическа помощ, както на пациента, така и на семействата. Аз така го нареках тази телефонна линия, на която можеш да се обадиш. Има един човек, който може да ти даде някаква информация, да ти даде идея къде какво да прочетеш и да направиш, или да ти препоръча къде да се консултираш. Така че мисля, че днес, аз само да попитам, отворихме вратата. Със сигурност не затваряме вратата. Ако има въпроси след това предаване, ще продължим да отговаряме. Ще намерим начин да отговаряме. Аз лично вярвам в иновацията и в медицината и благодаря на тези компании, които инвестират в иновации и медицина, защото ако няма кой да инвестира така, както инвестират в големите страни, ние днес нямаше да сме толкова напред. Така че благодаря на Novartis, че беше нашия домакин в това студио. Ние със сигурност ще продължим да отговаряме на въпросите. Благодаря на вас за времето, за това, че бяхме заедно. Ние на тебе за връзката с пациентите. И за финални думи ще кажеш ли това, което винаги казваш? Как се минава през това заболяване? Леко и с любов. Минаваме леко и с любов. Защото това е единствения начин да вървим напред. А надежда има. Медицината е много напред. Просто трябва да я вървите леко и с любов с вашия лекар до вас. Така че благодарим. Благодарим. Благодаря на всички.